не сме ние. Ние няма причина да плащаме дълговете и греховете нито на белгийците, нито на французите, нито на... Айде, англичаните, те взеха шапката и се занимават с други дела. Но няма причина ние да бъдем тези, които ще плащат чужда сметка. Нашето искане, казано честно в очите, е следното. Ние искаме българите да живеят нормално. Да имат нормален стандарт на живот. Нашият дори най-гостичен интерес, тук има вече народен представител, господин Стоянов. Нашият интерес е нашите избиратели да живеят добре. Защото те като живеят добре, на нашите ни е лесно да водим агитация по време на избор. А не да събираме, като тръгнем където и да е моби за работа на хора, които нямат избори. Те просто в тебе виждат човек, който ще намери работа, нещо, ще му бъде някакво спасение. Това е дългата битка. Разчитаме ясно какво ни е интерес и виждане. По отношение на законодателството, по отношение на храните, по отношение на фондовете, по отношение на земеделието, по отношение на животновъдството. Казвам ясно на тези хора, няма да стане така. Няма да стане така заради древния конъюнктурен интерес, който имате в момента. Защото така ще разрушите този съюз. Така ще го взривите. Няма как един човек да тича на един крак. Европа има два крака, източна и западна. Това е. По едни исторически причини и обстоятелства, в Запад днес се живее по-добре. Имало е време, в което ние сме имали държави топла вода, а там са бягали сутринта 10 км да се хванат закуската. И след това на обяд са бягали да не станат обяд на някой. Да, но нещата се промениха. Така е. Там се живее по-добре заради ред конкретни исторически и политически обстоятелства. Но ние продължаваме да кредитираме тези хора с милиони млади хора, които те вече не могат и не искат да си направят. И затова си поръчаха, между другото, новите европейци. Вярно, с две бани по рождение, 3-4 повече. Вярно, не искаш ли да работят. Вярно, не учиш никакъв език. Вярно, източваш ли социални помощи. Вярно, никакви европейци, но това е проблем на госпожа Меркел, не е наш. Огледайте се в тази зала, ще видите, че не е наш проблем. Ние нямаме такава история, нямаме такова минало, няма да плащаме такива сметки. Няма причина да го правим. И след това казваме много ясно. Приятелство е приятелство, но както всички знаем, сиренето е с пари. И нашите хора трябва да работят, нашите хора трябва да изкарват възнаграждения, нашите хора трябва да живеят тук в населените си места. И затова предприемаме този поход, който ще приключи след европейските избори до година, който е за промяна на начин, по който работи този съюз. Промяна, която е ясна и видима по отношение на източните държави и източните граждани. Защото ако някъде остало нещо европейско, то е нисто от Виена. Ако някъде няма спор, какво трябва да е семейството? Ние казваме доброволен съюз между мъж и жена. Не между мъж и мъж, не между мъж и куче. Таборетка или там каквото някой ме хрумва. На Запад имат съмнение. Ние не се интересуваме от това. Мен не ме интересува така, че живеем. Не се бъркам никой на спомената, не ме интересува никой какво прави в личния си живот, но не искам някой да ми казва тук, да ни казва на всички нас, че ние трябва да променяме нашия начин на живот, защото е било толерантно да узакониме седмополните брака. Ми не, нас не ни интересува това, не е наша тема. Не е тема българския дневен ред. Темата на българския дневен ред е какво да сложат хората на масата. Темата на българския дневен ред е как да имат децата качествено образование и да останат да живеят тук. А едно и разно, и многополовите бракове са нещо, което не ни засяга по никакъв начин. Ако някой се чувства засегнат, вдигне ръка. Не вярвам да има в тази зал. Просто познавам настроението на този край особено. Така че ясно казваме тези хора, правете каквото си искате вкъщи, не ви занимайте се с вашите глупости. Казваме ясно, когато ние ще бъдем лоялни членове на един съюз, означава да очакваме същата лоялност, а не някой да се опитва да разгражда нашата икономика. Представяме конкретните законодателни инициативи в Европейския парламент. Те са свързани първо с отмяна на предложения пакет. Мобилност, който засяга транспортни работници. Забележете, правя една малка скоба, обещавам да е малко, няма да забравя да затворя. В един и същи документ, регламент за автомобилния транспорт, пише следното нещо. Автомобилните превози не трябва да бъдат либерализирани. Трябва работници от едни държави да работят в други държави. На следващата страница, която засяга автобусния транспорт, който е много по-развит на Запад, а при нас не е, се казва. Автобусните превози на 100 км трябва да бъдат либерализиране, което означава веднага, че автобусните превози между София и Благоевград веднага могат да бъдат взети примерно от Фликсбус.
германска фирма. И тези нашите, които се бутат нещо да правят, да струват, тези ще изпаднат, защото те карат сетри, които са мои набори, онези ще дойдат с голямата си инвестиция, с многото автобуси, които карат, ще дадат по-добра цена, по-ниска, дъмпингова, защото могат да си я позволят, докато удушат тези предприемачи тук, на двете автогари, и ще почнат те да возят. Имате нова група безработни. И тези нови безработни ще имат два варианта. Или да станат гастарбайтери в чужбина, или да почнат да работят за немските собственици. Това ли е наш интерес? Не, не мисля. Колкото и да е дърбарски местния бизнес, е за предпочитане пред корпоративния друг, който не се интересува от никой от нас. И ще се изнася парите навънка, и ще декларирате печалби близки до загубата, и се окаже, че имаме ни големи фирми инвеститори, отворете справките, първите 10 фирми в България по оборот, са на ръба на фалита. Милиарди оборот. И ще фалират. Аз не разбирам бизнес, не съм бил никога бизнесмен. И това не е мой интерес, не разбирам тази тема. Но ако някой ръководи милиарден бизнес и почти фалира, ето човек е за разстрел. Той е законен, поне от фирмата трябва да го изговориш. Въртите 3-4 милиарда оборот и ще фалира фирма. Нали знаете какво става всъщност? Всичко е по документи. Така е изпилено, така е направено, че да не се плащат данъците, които са смешните 10% плосък данък и колко е там другите задължения. Данъчни още 5% от това. Тези законодателни промени са съгласувани с наши съмишленици от източни държави. Ние не го правим така просто ние сами да ни е хрумно. Работим заедно с хора от Унгария, те започнаха тази тема. Имаме съмишленици от Румъния, от скандинавските държави. Кръстен сме условно доходен съюз. Идеята ни е да говорим политически непрекъснато по тази тема, докато имаме политическа воля, докато притискаме и нашите власти. Между другото, така прекалено любезно се отнася с тези хора. И това го казвам с ясното съзнание, че ВМРО е част от управлението на държавата. И на мене ми се иска и настоявам нашите представители да бъдат много по-твърди. Когато дойде Макрон, Моншери, Монамур, Мондьо, това е чудесно, но това не помни хладилника на хората. Кажеш му на Мондьо, на Моншери, на Макрон и на баба му и ми казваш ясно, че ние ги обичаме, уважаваме безкрайно. Те за нас са много важни, но хората имат други интереси, други потребности. И не ни интересува техния проблем. Да си го решат помежду си. И това е въпрос, който не е поставен 10 години. Днес някой ми постави в другата зала 22 септември въпроса за земеделските субсидии. Те така са договорени, че нашите производители си имат 10 пъти по-малко за същия труд, за същия продукт. И като добавите дигането на бариерата от Братска Македония контрабанда доматите, като дигнете контрабандата от Турция, за какво да гледаш на чуци рано? Какво ще ги правиш? Отиваш на борсата в Карлано и виждаш, че хората там чупат ръце и казват, не става така. Идват чужди. Не става така. С това, уважаеми, това, което ни трябва, е много повече самочувствие, много повече агресия, много повече нахалство, ако трябва по-страшни, разбира се. И аз това говорих с министър Московски и с министър-председателя. Ако вие не можете да се скарате с тези хора, ние ще се скараме. Ние няма проблем да се скараме с някой на дневна фаза. Може би без причина, но тук имаме причина. И такова поведение в тези няколко законодателни пакета, свързани с земеделието, с транспорта, с регулацията на храните, е нашата тема, която ние ще водим от тук нататък. Тя не е просто тема, която си казваме, за да напълним тази зала, която за мен е огромно удоволствие, за което благодаря още веднъж. Но причината тази зала да е пълна, че българите имат нужда от по-нормален живот, от по-нормални доходи. Това е най-важният въпрос, който можем да поставим.